Здравейте, уважаеми зрители! В началото сме на годината, в която се навършват 70 години от спасяването на българските евреи, една паметна годишнина, с която можем само да се гордеем. А днес в предаването ще представим една идея, чийто автор е президентът на Атлантическия клуб, господин Соломон Паси, днес наш гост. Здравейте! Добър ден! Господин Паси, вие бяхте в Осло по време на церемонията по връчването на Нобеловата награда за мир на Европейския съюз и малко след това вие лансирахте една идея, която, ако се реализира, ще постави България в центъра на вниманието на световната общественост. Нека да кажем за нашите зрители каква е тя. Идеята е сравнително проста. След като Европейския съюз получи Нобеловата награда, Европейския съюз е в правото си да номинира следващи нобелисти. И разбира се, че много естествено Европейския съюз да вземе отговорни решения за това кого да номинира. Смятам, че това, което направи България преди 70 години с спасяването на българските евреи, е наистина един уникален факт, който при това е и недостатъчно известен от една страна, а пък от друга страна е и достатъчно много замъгляван с другия факт, а именно това, че България не е успяла да спаси македонските и северногръцките евреи, което, разбира се, е една тъжна част, трагична част от историята на страната ни. Но всички знаем за героизма, който е проявил Оскар Шиндлер по времето на Втората световна война. Всички сме гледали списъка на Шиндлер, всички се възхищават на Шиндлер. Шиндлер е единственият член на нацистската партия, който е погребан в Ерусалим с всичките уважения на израелската държава. Но в края на краищата Шиндлер е спасил 801 евреи от концентрационните лагери, докато в същото време България успява да спаси около 50 000 евреи, което прави някъде около 80-85% от цялото еврейско население, включително в България, Македония, Гърция. Така че спасяването на тези 80% или 85% от българските евреи, един факт, който заслужава наистина да получи световна известност. И не виждам какъв по-добър начин има да се получи тази известност от получаването на една Нобелова награда. Как се прие тази ваша идея? Има ли ти вече отзиви, след като вие лансирахте? Аз много съм благодарен на хора, личности, ярки български политици, които застанаха категорично зад нея. На първо място президента доктор Желев, президента Петър Стоянов, председателя на парламента професор Огнян Герджиков. Еднозначно и категорично се изказаха в защита на подобна идея. И аз вярвам, че тя е реалистична идея. Още повече, ако тя бъде лансирана от държавните институции. Ние имаме много сериозни български лидери, които имат възможността да прокарат подобна идея. Имаме един току-що избран президент Плевнелиев, който има много добра международна репутация, който би могъл да се включи в тази кампания. Имаме комисар в Европейската комисия, имаме българин е председател на партията на европейските социалисти, българин е председател на ЮНЕСКО. Изобщо на ключови места хора. И така нататък. Имаме много добре разположени ключови фигури от България, които ако бъдат обединени и които ако бъдат мобилизирани зад една такава кампания, биха могли да свършат много, много, много добра работа. Впрочем, Осло, за съжаление, до сега ние нямаме български нобелист, към когото да се обърнем и да кажем, помогни ти сега в този случай. Единственият човек, свързан с България, който е получил Нобелова награда до сега, това е Елиас Канети, роден в Русе, но и той е получил Нобеловата награда за своето творчество, писано на немски език. Той е живял и творил в Виена и той не е признат като български писател в това качество, макар въпреки българските му корени, но това е единственият досег, който България има с Нобеловите награди до този момент. Имаме
Доста хора, които са били номинирани през последните 110-12 години, но за съжаление в нито една от областите, в която имаме номиниран българин, той не е успял да вземе заветната награда. А сега това, че Европейския съюз е носител на тая награда, това, че България е член на Европейския съюз, ни дава достатъчно основание, за да отиде българския министър-председател при тримата лидери на Европейския съюз. Това беше президента на Европейския съюз, шефа на Европейската комисия и шефа на Европейския парламент, и да им каже така и така, ние искаме вие да отчетете българския принос. И то не само за едното признание, но това би било пример за подражание. Когато дадат Нобеловата награда на някого, много други хора започват да му подражават и да се държат като него. Смятам, че от такъв тип героично държание и днеска, 70 години по-късно, планетата има нужда. Има ли неща, които не се знаят около спасяването на българските евреи? Вие казахте, че това дело по принцип не е много популярно извън пределите на България. Ами така е, не е много популярно. Дори в музея Яд Вашем в Израел, който е посветен на Холокоста, и там не е достатъчно добре отразена тази тема. Тъжното в българската история е, че много често българи не подкрепят българите. И заради това не можем да лансираме добре националната си история. Аз си спомням, имаше един случай, когато една плоча беше издигната в Ерусалим, която отчиташе ролята на цар Борис. Веднага се намериха някакви хора, които казват: не, цар Борис нямаше роля, махайте плочата. Вместо да кажат: абе, слушайте, дайте да сложим и още една плоча, да сложим плоча за Българската православна църква, която също има безспорна роля в тази. Те казват: не, ние не се борим за нова плоча, дайте да махнем старата. И да кажем: дайте в добавка към това да сложим и плоча на Димитър Пешев, да сложим и плоча на той, да сложим и плоча. Изобщо, в огромна степен ни липсва националната солидарност, обединеност, и това в голяма степен се диктува от институциите, или по-точно от липсата на такива. Между другото, аз сега ще ви допълня, само че с обратен знак. Столичната община обяви днес, че подготвя поставянето на паметник на Димитър Пешев по случай 70 годишната от спасяването на българските евреи. Освен това, годишната ще бъде отбелязвана през цялата 2013. Освен това, също в цялата страна ще има подобни чествания. Така че от тук нататък ние ще говорим много по тази тема. Чудесно, чудесно. Това е наистина много хубаво, но за съжаление остава затворено в рамките на страната. Това, което смятам, че ние сме длъжни да направим като държава, като институции, да изнесем извън пределите на страната тази наистина общоевропейска гордост. В Осло ми направи много, много добро впечатление, че на кметството в Осло, където се връчва наградата, има изобразен Нансеновия паспорт. Паспорта, който Фритьоф Нансен е предложил на обществото на народите. Но интересното е, че там е изобразена българската версия на Нансеновия паспорт, заради това, че този паспорт е даван в най-често и може би най-много на беженци от Източна Тракия и от земите, които трябва да бъдат трагично напуснати от нашите сънародници. Между другото, това е също един от тракийските бежанци. От един от малко известните факти, че освен спасяването на нашите евреи, които са на територията на страната, България по времето на Втората световна война е дала около 15 000 визи на преминаващи евреи, които по този начин са спасили живота си, и те са отишли тогава в държавата Палестина. Това е също един от фактите, които може би трябва да популяризираме, защото това са още десетки хиляди животи спасени. Така има. За спасяването на евреите могат томове да се изпишат. Аз самия не съм участник в тези събития, но моето семейство е участвало в събитията и са ми разказвали баба ми, баща ми, леля ми, братовчедите ми истории за това как са били събирани в бункерите, как да ги изселят,
как са получавали подкрепа от митрополит Кирил. Впоследствие съм намирал в архивното чекмедже на дядо ми писмо, което той е писал до Народния съд в подкрепа на Кирил и е казал: този човек ни защити, когато щяха да ни изселват и когато щяха да ни изпратят в газовите камери да бъдем изгорени. Наистина много, много, много елементи от историята не са подредени, не са събрани, не са известни, но това е работа на историците. Смятам, че работата на политиците е малко по-различна. Тяхната работа е да дадат видимата, голямата реклама на голямото събитие, а това е спасяването на 50 000 български евреи, което прави 80-85% от еврейското население, което никъде другаде не се е случило в Европа. Също да отбележим нещо, което говориме за тази годишнина, обаче срещу нас има една много активна антибългарска кампания от страна на Македония. Ще ви цитирам и днес. Утрински вестник пише: българското правителство през 1943 година с радост удовлетворило искането на германците за депортация на евреите от Македония и Тракия. Такова нещо сами знаете, че няма, но това се внушава постоянно, че ние сме провели по наша инициатива тази депортация. Вижте, отношенията между България и Македония са изключително деликатни, изключително крехки и не бих искал да вадим едно събитие от този контекст. Смятам, че тези отношения в момента са в най-ниската си фаза от последните, най-ниската точка от последните 22-3 години. И наистина, на мен, като човек, който е участвал активно в изграждането на тия отношения, ми е болно, че те се развиха по начина, по който те се развиха. Наистина да се стигне до там, че България да наложи вето върху преговорния процес на Македония с Европейския съюз е един повече от тъжен факт. Истински съжалявам, че отношенията са занемерени и от двете страни може да се направи много. Не искам да хвърлям вината в една или друга страна. Знам, че и от двете страни може да се направи много, но като че ли България, която е и по-стара държава и която е по-отдавна член и на НАТО, по-отдавна член и на Европейския съюз, отговорността ѝ е по-голяма. Добре, да оставим тази тема да се решава. Така или иначе са започнати вече стъпки за продоляването на тези обтегнати отношения. Сега да ви задам един въпрос като президент на Атлантическия клуб. 2013 година е определена, така да се каже, като по-активна година за превъоръжаване на българската армия. Отдавна говорим, че ние ще закупим един нов многоцелеви изтребител. Какъв трябва да бъде той, според вас? Ами, такъв, че да върши работа, но аз никак не се съмнявам в най-добрите и компетентни намерения на министър на отбраната господин Аню Ангелов. Той е човек, който много добре знае какво прави. Нямам никакво съмнение, че той и експертизата около него ще предложат най-доброто решение, но откровено казано, аз бих бил много приятно изненадан, ако 2013 се стигне до покупката на такъв самолет или до решението за покупка на такъв самолет, тъй като 2013 е изборна година. Българският министър-председател показа, че неговата политика е в огромна степен фокусирана върху това как да се спечелят следващите избори. С покупка на самолети избори не се печелят, така че, пак казвам, ще бъда много приятно изненадан, ако наистина министър-председателят вземе решение да превъоръжи българската армия, защото ние имаме нужда от това. България трябва да се специализира в рамките на НАТО в едно, две, три направления, не повече от това. Наистина ние не можем да поддържаме универсална армия, но трябва да поддържаме специализирана армия. Авиацията е една от областите, в които все още може да се специализираме, ако, разбира се, купим съответната техника. Имаме прекрасни американски бази в България, които могат да бъдат използвани за целта. Подкрепа и дори и финансово може да намерим от партньорите си, но трябва да си напишем домашното. Добре, а Военното министерство, както казахме, ще има ресурс през следващите няколко години да превъоръжава армията. Вие казвате, че ние трябва да се специализираме. Кои са тези по-конкретни, да кажем, ресори, в които нашата армия може да вземе по-активно участие? За сега ние участваме само в международни мисии, да кажем, в Афганистан и в Ирак, където бяхме охранители.
Охраната си е една много важна дейност. Тя в никакъв случай не е за подценяване. Аз си спомням 2003 година, когато много хора се подсмихваха, като казаха, че ние сме изпратили баня в Афганистан. Но когато аз сами отидах в Афганистан и когато вървях по улиците на Кабул и когато стъпвам в една педия прах, в момента в който ти стъпиш в прахта, вече целия си потънал в прах, тогава разбрах колко е необходима банята в Афганистан. Банята в Кабул е много по-необходима, в пъти по-необходима, отколкото банята в София. Така че това, което ние сме направили тогава там, е нещо, което е било, без което войската не може, без което армията не може. Това, което за мен е притеснително, че от 2004, когато се присъединихме към НАТО, до ден днешен, вече това са 9 години, България не успя да се специализира в рамките на НАТО. Имам различни области, в които това може да стане. Ще дам три възможни примера. Не казвам, че това са единствените три решения. Може да има други две или три решения, но тъжното е, че няма решение. Бих предложил като тема за сериозен размисъл специализирането на България в авиацията, за която стана дума, в разузнаването, за което има потенциал и за което сме водили предварителни разговори с съюзниците си и с трети страни. И това, от което смятам, че ще имаме огромна добавена стойност, специализация на България в областта на военната медицина. Това е тема с огромно бъдеще, където има и наука, има и технология, има и развитие, има и инвестиции. И смятам, че тези три теми са наистина достойни да бъдат обсъдени, но пак казвам, не претендирам, че това са окончателните решения. Може да се стигне и до по-добри решения, но някакви решения трябва да има. Освен това, казахте за военната медицина, а ние там имаме и доказани подготвени и професионални кадри. В това отношение спор няма. Те са се доказали не един път и два пъти. Преди да влезнем в студиото, вие ми споделихте, че се връщате от Европейската космическа агенция в Париж. Какво ще ни кажете, някакви подробности за тази ваша визита, защото предполагам, че имате интересни новини. Ами, новината, за съжаление, трябва от тук да излезе. България се оказва единствената страна, член на Европейския съюз, която няма базисното споразумение с Европейската космическа агенция. 26 страни членки имат, една няма и тази страна, за съжаление, е България. Аз бях много приятно зарадван да гледам по новините как професор Христо Пимпирев издига българския флаг на Южния полюс. Това ме върна към годините, в които започвахме антарктическата експедиция. Точно преди 20 години аз за пръв път потеглих към Антарктида и от тогава да сам 4 пъти съм ходил, включително и в качеството си на министър. Атлантическия клуб даде всичко от себе си, за да се превърне тази експедиция в постоянно действаща. И много бих се радвал за напред успехите, които антарктиците и професор Пимпирев реализират, да се умножават, но и да бъдат подкрепени повече от държавата. Така че, връщайки се на темата Европейската космическа агенция, аз истински съжалявам и истински ми става тъжно и болно да видя голям, хубав, значим форум, където българското знаме го няма. Ето, господин Пимпиров заби българския флаг на Южния полюс. Той заби българския флаг на Южния полюс. Преди това сме забивали българския флаг на остров Ливингстън. Достатъчен брой пъти, вече 20-21 пъти забиваме този флаг на остров Ливингстън. Българския флаг е забит на много от 8-хилядниците, които съществуват. Само Дойчин Василев е изкачил 5 от тях. Българският флаг е забиван на много важни неща. Аз самия никога няма да забравя, докато съм жив, вероятно, в момента, в който аз имах шанса, късмета, Божието благовение да издигна българския флаг пред щаб-квартирата на НАТО. Така че, когато отида в такова важно място, като Европейската космическа агенция и видя, че България отсъства, ми става много, много, много тъжно. От всичко казано, което така вие споделихте с нашите зрители, аз си правя извода, че трябва да си поставяме цели, може би да не са чак толкова грандиозни, но да ги гоним и да ги реализираме. Не е необходимо целите да са грандиозни. Разбира се, не трябва да се плашим от грандиозните цели, но не само те са цели. Ще дам за пример една сравнително голяма, да не казвам грандиозна цел, която даде и последващи резултати, които сме на път да изгубим.
В годините от 1994 до 2002 година Атлантическия клуб даде всичко от себе си, за да доведе папа Йоан Павел II в България, защото при нашата визита през 1994 папата ни каза: аз знам, че България е невинна в покушението срещу мене от 1981, но няма да ви го кажа това сега, това ще го кажа, когато един ден дойда в България. И за това 8 години от 1994 до 2002 ние систематично, упорито работихме за тая визита. Имах късмета да бъда министър в момента, в който тя се в края на краищата реализира. Като благодарност папата ни даде една църква в центъра на Рим, подария на България, на Българската православна църква. Спомняме си, действително това беше щедър подарък. И онзи ден, какво да видя по новините, че тази църква не щеше ли, ние почти сме я загубили или сме на път да я загубим, имало там някакви румънски свещеници, които започнали да управляват отвътре, някакво управство, самоуправство и така нататък. Аз не се очудвам от това, че са развалени отношенията ни с Македония. Те са много тънка, деликатна работа, така че тяхното разваляне не ме очудва толкова много. Но истински съм учуден от това, че много успешно бяха, така да се каже, развалени отношенията с Ватикана, които с такова огромно усилие успяхме да създадем в годините от 90-та насам. Аз си спомням първите контакти, които имахме с първия папски нунци в България, Марио Рици. Той беше член на борда на директорите на Атлантическия клуб. И усилията ни за сближаване на България с Ватикана наистина изживяха един огромен катарзис, стигнаха до един свой апогей и сега виждам, че от този апогей отново започват да се сриват надолу. И една от причините, не казвам, че това е основната причина, но една от причините това да е така, че ние продължаваме да нямаме посланник в Ватикана. Мисля, че вие поставихте един важен въпрос, по който според мен работят във външно министерство. Благодаря ви за участието. Времето ни изтече. Нахвърляхте доста идеи. Ще следим дали тези идеи през настоящата година ще се реализират. Дай Боже, това, което започнахме в началото на това предаване, да се случи, да бъдем номинирани за Нобелова награда за мир. Но за да приключа по темата, ние няма да бъдем автоматично номинирани. Ние трябва да имаме едно българско правителство, което знае как да застане за тази идея и как да реализира тази идея. А всички ние сме готови да му помагаме. Благодаря ви още един път, господин Соломон Паси, президент на Атлантическия клуб. С това завършваме днешното издание на Под лупа. Останете сега с програмата на телевизия Европа.